Началото на биорали Гурково е поставено през 1971 година от местните студенти Стоян Богданов, Иван Рунтев и Илия Тодоров. Идеята се заражда в софийската им квартира като покана и обещание към техни колежки за незабравими преживявания в родното им Гурково, което по това време е още село и почти всяка къща разполага с магаре. Така започва да се организира първото в света биорали – надбягване с изрисувани автентични каручки с впрегнати магарета. Първоначалният им замисъл бил още по-амбициозен – да прославят родното си село, като организират пътуване с магарешка каручка из Европа и си направят снимка за спомен пред Айфеловата кула в Париж. Самото състезание се провежда в няколко дисциплини: скоростна отсечка на 400 метра, тегляне на каручки за сила и издръжливост, бързо впрягане и разпрягане, гола кошия, в която магаретата са без самар, и магарофутбол. Днес ралито се е наложило като емблематичен празник за Гурково, същевременно и забавление за местните жители и гостите на града. В Гурково е създаден и единственият в България музей на магарето, в който могат да се видят експонати от 19 век, свързани с обслужването на магаретата, фотоизложба, която проследява историята на състезанието и участвалите през годините магарешки каручки, както и сбирка от раздаваните награди и медали. It's all over, what a thrill. We won the game, 5-0. Thank you, boys, for the show. And just once more before you go, a 1, a 2, a 3. Ole, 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 ole. We are the champions, we are the champions. Ole, ole, ole. Старт! Ето, уважаеми дами и господа, виждаме първия участник, който много здраво секса магарето, а то не тръгва. По-спокойно, господине, по-спокойно. Това е единственият състезател, който е запорирал магарето. Виждайте! Браво, господине! Аплодисменти! Това е, виждам, имаше нещо в това шише. Ето, виждате какъв дрифт. Какво става? The name of the game. Football. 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 В момента е много спорван и удар на Руси! Браво, Руси! Браво, Руси! Топката е в община Гурково. Община Гурково! Гледа! И удар от край! Магарето Дакота. Аплодисменти за номер 16 Магарето Дакота. Очакваме водачето, а и самото магаре да дойдат тук пред сцената да получат своята награда. Те получават почетна лента, медал и парична награда. Номер 16 Магарето Дакота.
There's disaster in the air. Our boys are losing, it just ain't fair. Help! Things are going wrong, so cheer 'em up with a little song. 1, 2, 3. Ole, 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 ole. We are the champions, we are the champions.